Здравейте, приятели! Кабинет Маршал Винтидж, но с Винтидж 30 от Меса Буги. Едните два комплекта са от двойки кабинети. Горните бяха началото на 2000-та мисля, пак тези са 21 година отдолу. Да видим сега чистия звук. GMP 50 с ефект луп. Най-накрая. Малко височки и презащитавам. Хубаво стига с тия клинове. Така е драйв канала. Брейк много високи хвърлят тези. Тия деца против ефект лупа, да ви кажа какво става с ето махам лупа. Ето това сте всички старомодни китаристи, които казвате ефекти ли ни трябва. Ето друго си е с Noise Gate. Останете си в миналото тия дет мислите, че без ефекти. Кабел, китара, глупости на търкалет. Ето махам нойса. Не е професионално, просто. Още махам през...